Още ли чакаш да настъпи идеалният момент, за да започнеш да се радваш на живота, който ти е даден? Още ли вярваш, че някога там, в бъдещето, в един прекрасен и слънчев ден, всичко, абсолютно всичко, ще е подредено точно както ти го искаш? Че дори и звездите ще са се подредили по правилния начин, както пише в хороскопа ти, и че тогава, най-накрая, ще можеш да си го позволиш и отказваш да живееш сега, да си доставяш радост и удоволствие сега, чакайки този идеален момент да дойде, за да можеш да го направиш.